Ето го предаването, което шпори вятъра. Разказва истории с тропот от копита и ни среща с онези, за които конят е повече от приятел. Конете на България в своя 85-ти епизод представя Денят на българския производител на коне от чистокръвна английска порода, Държавно първенство по прескачане на препятствия Купа Република България, 12-то изложение на коне от породата Дунавски кон и на финала екзотично сафари с растения, коне и звездно небе от зашеметяващи лед скулптури и природни явления. Добре дошли на територията на препускащото предаване. По AgroTV гледайте ни, започваме! Стартира вестропота от препускащите коне участници в Деня на българския производител и подобаващо отбелязване на 70 години чистокръвен английски кон в България. Отдавна трибуните под козирката на стария хиподром в Русе не бяха прегръщали толкова много фенове на хиподромните бегови гонки. Въпреки че съоръжението почти се е задушило от растителност, пистата бе подготвена така, че на 8 октомври посрещна 4 гари с коне от породата чистокръвна английска. Родени и отгледани в български ферми, а една гара бе определена за коне в нос от чужбина. По програма именно с последната гара на 2400 метри се отбеляза и 70-та годишнина на чистокръвното английско коневъдство в България. В първа гара приз Венко Венков, гладко над препускане на 1200 метра за 2-годишни жребци и кобили от чистокръвната английска порода, стартовата решетка отброи 12 коня. Картина, която провокира въодушевени коментари сред зрителите с положителен акцент, че най-сетне се вижда ново поколение бегови коне. Много силна емоционална гонка, в която първа финала пресече кобила Бриана. Във втора гара, на името на професор Иван Йоров, за 3-годишни и по-възрастни коне, на старт застанаха само 6 кончета на дистанция 1200 метра. Тук опита на жокей Нурай Хамил, рутината на треньора Левент Незиров и добрата грижа на стопанина Мюрет Ахмед си казаха думата и жребец Нерцептин отвя останалите си конкуренти по пистата. Тази гара, наградата за първо място, връчи лично гранд-дамата на класическия конен спорт, дългогодишен състезател и специалист по обеска Сийка Иванова, която подобаващо за ездач от нейния ранг отлично познава чистокръвният английски кон, въпреки че самата тя принадлежи на грациозната обеска. Аз първо ще отговоря като зоотехник. И като ездач съм яздила точно тая порода. Значи, чистокръвният кон е интелигенцията на конете. Той е много чувствителен, много докачлив, много бързо се обижда. Трябва непременно човек да бъде много възпитан, много можеш и много знаеш към коня, за да има точно това чувство. Аз не искам другите породи да ги унижавам, но все-таки, например, един тежковозен впрегатен кон, можеш малко и тон да му повишиш, нали? Можеш не да го биеш, ами и пръчка да му посочиш, докато чистокръвния английски кон, дори как да употребиш и кога да употребиш на гайка дълга, трябва малко да се помислиш, че той кон е надарен с чиста кръв и е стигнал върха на своето развитие. За съжаление, на времето имахме конезавод Истър Русе, който беше само отглеждани и развъждани на чистокръвни английски кони. Дори тези, от които са вземати от Англия, идва една комисия, която само с това се занимава, с чистокръвния кон. Тя направи такъв доклад, такова доволство, такова написване на такова отношение към коня в град Русе е било, подчертавам, конезавода Истър вече го няма, но тази комисия от Англия, които са разбиращи, развъждащи тази порода в Англия и искат да видят в другите държави, където са се пратили конети, те останаха с прекрасни впечатления и заключението, което им беше дълго време стоеше на показ. Колко отлични конегледачи, колко отлични зоотехници, колко отлични ветеринарни са се грижили в този конезавод, който вече го няма. Сега какво ви е отношението към днешна дата, към породата и към всичко случващо се в тази хиподромна дисциплина? Значи добре е, че
Русенския хиподром се възцарява, как да го кажа. Наново идват вече кони и създават се нови условия. Даже може да видите и първа конюшна как е реновирана, как покрива е. Но за всичко това трябват много, много пари. А имаме и тук дисциплини с шампионат, всестранна езда, скачане на препятствия. И тук ще отворя една скоба. Само моята дисциплина и няма такова обеска. Но искам да кажа, че условията разрешават съвместно да се работи. Това, което от години са делят. Делят са. Няма нужда да се делим. Има място за всички. Трябва да е едно конно общество с хиподромни, любителски дисциплини и класически. Да, има и хипотерапия на нашия хиподром тук. Има за деца, които искат физически така, просто да се научат да язят. Има други, които друга цел имат. Да се научат да язят, но и да станат състезатели и да постигат големи върхове. Трета гара на хиподрома в Русе отново бе силна гледка за радост на зрители, фотографи и оператори. Приз професор Цанко Цанков на дистанция 1600 метра отброи 11 тригодишни коне от чистокръвна английска порода. Супер успорвана, скоростна обиколка, в която победата напълно заслужено взе жребец Коби от конюшните на Тодор Панев и под треньорската десница на Иван Иванов. Следващия приз, Никола Страшимиров, бе името на четвърта гара в деня на българския производител на дистанция 1600 метра за 4-годишни и по-възрастни коне. На старт застанаха 5 джокея, но първото място отмъкна най-възрастния кон в гонката – 11-годишният кастрат Хейвин Кинг, язден от Валентин Атанасов. При обявяването на последната гара, приз 70 години, чистокръвна английска порода в България, зрителите до един станаха на крака. Коментатора огласи гладко надпрепускане на 2400 метра за 3-годишни и по-възрастни вносни коне от чистокръвна английска порода. А стартовата машина даде началото на една от най-зрелищните гонки. Прах, високи дървета, храсти, коне и жокеи, решени на всичко. В дългата гонка на няколко пъти и последва разместване в лидерските позиции, но пръв финала пресече 7-годишният кастрат Фенджел на Юнал Мехмед, трениран и язден от Валентин Атанасов. Сред собствениците дошли да язивят своите коне е и Борислав Иванов, когато всички познават под прякора Даймана и който и до днес е активен жокей. Откъде идва този псевдоним или прякор Даймана? Даймана. Всичките ви казват Даймана. Еми от един колега. Едно време имаше един пилот Дайман Хил във Формула 1. Бил сте толкова бърз като жокей, като Хил? Да, бях. Кога за последно участвахте като жокей? Ами, той лято, в Балчик. Кое място взехте там? Спечелих приз за Република България. Какво успя да види вашето опитно око, като треньори, като собственики, като жокей, разбира се, днес на състезанието? Има ли потенциал в тези коне, родени в България? Има ли потенциал в българските треньори? Държиме ли още школата на Жеко Василев? Е, има потенциал. Щом участваха, старт машините бяха пълни по 12 коне, значи има потенциал. Доста български коне, произведени тук, участваха и има бъдеще. Какво имаме повече? Коне, произведени в България, имаме повече треньори или повече български жокеи? Т.е. всичките, разбира се, родени на наша земя. Ние имаме всичко. Имаме и коне, и жокеи, и треньори, но... Какво нямаме? База. Нямаме хиподруми. Нямаме приличен хиподрум, на който да се провеждат целогодишно състезания. И... Виждате ли, беше доста прашно, нямаме видимост, доста обраснала растителност. И едно съоръжение, когато не се ползва целогодишно, занимарява се. Поддръжката е трудно на такава голяма база. Трябва си персонал, ръководство, хора, които да се грижат. И когато има целогодишно състезание, те се поддържа едно съоръжение. Ако трябва да си говорим честно, вие лично какво предпочитате? Кон наистина ли роден и отгледан в България? Или нещо много на висота, макар и скъпо внесено от чужбина, ама с ръка на сърцето? Значи кон роден в България. Тогава си виждаш труда. Ти си го произвел, отгледал си го и когато участва, аз съм бил треньор
на коне. Днес, където Хеван Кинг спечели 13 годишен, аз съм го произвел този кон. И все още бяга и ми е драго, когато го виждам на пистата. Имали сме коне, които са печелили в чужбина, кобила Дария. Само, че тя беше родена тук. Бременна кобила купихме от Турция, родена тук. Спечели в Сърбия първо място. Жебец ВИП, вече наше производство тук, има две първи места в Германия, което като постигнеш такова нещо, ти е драго. Да. От 70 години чистокръвен английски кон в България. Се отправяме към 12-то национално изложение на родната порода Дунавски кон. Слънчевия 15 октомври Националната асоциация като организатор и домакините от конната база в Божурище посрещнаха над 20 коня на манежа в различни активности и като участници в категориите жребци, кобили и подрастващи млади кончета. Събитието бе открито от госпожа Полина Марина от Министерството на земеделието и храните. В своята встъпителна част изложението представи спортните качества на конете от породата със свободна езда. Програмата продължи с унагледяване на фамилиите на кобилите Леска II, чрез конете Кади, Калгари и Кохора. Две кобили и едно жребче представиха фамилията на кобила Мара, Ротация, Теза и конче Тахми. След това дефиле на терен остана само кобила Ротация, а към нея се присъедини кобила Рейза, за да направят встъпителен преход пред публиката към следващата тема на изложението, а именно – линията на жребец Рабло в историята на родното ни коневътство. Денят продължи със същинската част по оценяване на записаните екземпляри в таз годишното изложение, разпределени от 4-членно експертно жури. Всяка категория започна с общо дефиле, а всеки екземпляр бе оценяван индивидуално пред комисията. От представени 5 жребеца с най-висок бал шампионската титла за тази година грабна роденият на 1 април 2015 жребец Лектор, собственост на 35-годишният Юрис от София Боян Белешков. Роден в Разлог, но коняр с мисия и вече с осъществена мечта да има дунавски кон в конюшните си, Белешков за първи път участва в изложението. Има голямо вълнение и това е една сбъдната мечта. Аз искам да посветя тази купа на господин Иванчовски, който ми даде шанса да притежавам Лектор първи, като един изключителен кон, който много отдавна харесвам. И това е заслуга за него, че е селектирал такъв жебец. Вие сте го закупили от него? Да. С две думи сте си купили направо шампион, т.е. добро око на покупка. Да, точно така. Освен юрист, коняр ли сте? Ами, мога да кажа, че съм любител коняр, да. Посвещавам голяма част от свободното си време именно на конете. И това е нещо, което много ме разтоварва от трудното ежедневие. От кога се занимавате с коне? Ами от много малък имам голям интерес към конете и когато дойдох да живея в София, започнах да се занимавам любителски с спорт, с определени похвати по дресура на коне и така до мои собствени. Това е първия, заедно с още няколко, които притежавам. Преди това също съм имал дунавски коне. Имал съм възможност да яздя и да общувам много с конете на Илия Дамянов, който също е един от хората, които отглеждат коне, за което много му благодаря. И имам непосредствен контакт с породата, познавам отделните линии, характера, темперамента, поведението и спецификата на отделните коне в тази порода. Така мога да кажа, че имам специално влечение и интерес именно към дунавските коне, заради специфичния им нрав, темперамент, който много импонира на моята същност. Това е една българска порода и смятам, че е много съответна на нас, българите. Това са едни много умни животни, изключително съобразителни, изключителни тактици. Не случайно, като произлизащи от Нониуса, имат издръжливостта и стратегията на войскови коне. Просто изпитанието е невероятно за плуване с тях, за изкачване на планински върхове. Препоръчвам на всички любители на конете. От тук насетне притежавате шампион с титлата Дунавски кон на 2023. Сега за какво ще използвате шампиона?
Ние сме в процес в стиковане, за да можем да бъдем в синхрон в ездата, максимално да оползотворяваме общуването помежду си. Разбира се, за Разпод също. Той има страхотни гени, неговия баща е Утър, майката Кизла, все добри представители на породата, които вярвам, че трябва да оставят своите гени. Има и млади кончета, в проект са други живи и здрави, има и развъдна дейност, така че породата заема специално място в моя живот и ще продължавам да се занимавам с това. В последвалата категория кобили на терена стъпиха 7 претендентки за шампионската титла, като две от тях са провождани от своите млади кончета. Кобила Райза бе тази, която спечели най-висок сбор от оценки и грабна шампионската титла в абсолютно оспорвана конкуренция. Шампионката е родена и отгледана във фермата на Николай Николов, който си тръгна от изложението с две награди. След кобилите на манежа се развихриха младите подрастващи кончета от породата Дунавски кон, демонстрирайки потенциала на породата и следващото поколение шампиони. Разделени на мъжки и женски кончета, общо 6 енергични дунавчета се перчеха със своите качества. При женските класацията ясно отчете. Първо място за конче Мейза и Николай Николов и второ за конче Танзания, родено под грижите на Георги Петров. Четирите места при мъжките бяха разпределени според оценките на журито, като начело излезна конче Тахим, собственост на Искрен Димитров. Второто място за конче Титан, което се превърна и в любимец на публиката за радост на стопанина Георги Петров. Седмица след дунавците, отново на територията на конната база в Божурище, се проведе и последното за сезона състезание в дисциплината прескачане на препятствие – Купа Република България в дните от 20 до 22 октомври. Общо 11 изпитания с различни височини на паркурите, категории и години на конете, като за отбелязване 16-те ездачи, които зрителите наблюдаваха в категория пони. За финала на купата се класираха 20-те най-добри тандема, но с категорична победа и притежание на купата на България за тази година се разписа състезателят Антон Дацински с кон Карас от клуб по конен спорт Студенец. На кадрите наблюдавате момент от изпитание номер 4 в две фази с 31 ездача на височина 100 см, където на първо място се класира Петър Чулаков с кон Чучо. Награждаването извърши председателя на жури. В състезанието доцент Юри Вълев, с когото отваряме разговор за купата и за финала на сезона. За втория ден на Купа България, който се явява и последен старт за състезателите по прескачане на препятствия за тази година, ние видяхме едни нелоши резултати в първото и второто изпитание. Разбира се, това се дължи на, преди всичко на подготовката, както на аматьорите, така и на професионалните ездачи и на децата. Те цяла година са имали възможност да участват в други състезания, да натрупват опит и вече на финалното състезание това си дава своето положително значение. Едно от добрите неща, които наблюдавахме, е клас пони. Може да се приеме за добра новина в тази категория? Да, това е добра новина, защото с пони малки коне участват деца, а също и някои по-възрастни ездачи. Това е една дисциплина, която на Запад е много популярна. Много известни ездачи са започнали именно да се състезават с понита и след това, преминавайки с големи коне, за тях това е много по-лесно. Те са натрупали достатъчно рутина и лесно се адаптират и към големите коне. Какво изисква една такава организация, не само от страна на Българска федерация конен спорт, но разбира се и с домакинството на една такава база? Голямата тежест на провеждане на едно състезание пада преди всичко на домакините, които са основните организатори. Разбира се, Българска федерация конен спорт оказва своята помощ, било то или материална, или със съвети, с опита, който имат от десетки години организиране на подобни състезания, но преди всичко и организаторите, домакините трябва да знаят как да го организират състезанието, как да настанят конете, откъде да се докарат сглобяеми боксове. Това е логистика, това са храни, фуражи, изхранване на хората, на конете.
всичко това пада като отговорност на домакините на състезанието. Макар че още може би рано и все пак през вашия поглед, каква спортна година изпращаме в класическите дисциплини, разбира се, под шапката на Българска федерация конен спорт? Много ми се искаше да кажа, че това е една много успешна година, но истината, че ние задържаме едно ниво. Не можем да кажем, че сме надскочили резултатите от предната година, но това е, ако едно плато бихме казали, че е добро, то нека така да завършим. Все пак има още едно състезание по всестранна езда, което ще се проведе на 3, 4, 5 другия месец в Арбанаси. И то ще бъде последното състезание, така че тогава ще можем да направим едно обобщение на цялата състезателна година. Вие сте с предаването Конете на България по Агро ТВ. Останете с нас и след рекламите. В края на предаването следва разходка с светлина, музика и изкуство, където конете имат отредено специално място. Ботаническата градина към Българската академия на науките в столицата. Сега е претворена в екзотично сафари, с звездно небе, животински и богат цветен растителен свят. Атрактивни светлини инсталации, подходящи за всички възрасти, с водопади, дървета, космически пътеки, коне-еднорози, царствена каляска и дори автомобил от модерното съвремие на електрическата ера. Изложението Лумина парк е изградено на територията на най-цветната и богата по световен обмен на растения у нас ботаническа градина, с близо 2 км алеи, с предложение за впечатляващи вечерни разходки. Градината е специализирана към образованието и експерименталната ботаника и, разбира се, биоразнообразието. Цялата тази научна дейност сега е визуално пиршество с зашеметяващи лес скулптури и природни явления. Парка е част от серията паркове, изгряващи за есенно-зимния сезон в 10 европейски града. У нас е изграден с над 130 светлини инсталации и ще гостува в София от октомври до края на февруари до година. Вълшебната градина е съобразена и изградена по всички енергийни стандарти за пестене на енергия, опазване на околната среда и онзи образователен момент за подрастващите, който идва от различните изложби под наслов «Конете, сила и енергия, духовете на гората, жерави, господари на дивата гора». От сътворението си паркът до момента е красял Прага, Будапеща и Вилнюс. И ето, че след 3 години вече е ред и на София. Във всеки град атракционът следва мисията да разпространява изкуството, като го прави достъпно за всички посетители. Завладяващите творби са хрумване на полски художници, окъпани в милиони светлини, в които светлината играе централна роля – осигурявайки атмосферата на загадъчност, съчетана с необикновени усещания. Тук въображението не познава граници, а еднорозите са една от най-завладяващите и мащабни творби за радост на малки и големи посетители. Разделяме се с напомнянето, че разширени видеоматериали от всички видяни в епизода репортажи може онлайн и по всяко време да гледате в нашия YouTube канал Horse Media BG.